Здравейте! Аз съм Мария Ангелова и в тия смътни времена искам да пожелая на всички да бъдем здрави. Да, ще си постоим малко вкъщи. И вчера, докато стоях вкъщи в Торонто, открих тази книжка. И си мисля, че може да разведря на някой настроението, ако прочета нещо от нея. Вчера оставих корицата на Фейсбук. И една жена попита: Мария, можеш ли да ни прочетеш нещо? Тя направо ми прочете мислите. Да, наистина търсих книжки, с които да е така, да прочета нещо. И се надявам да зарадвам някой от вас. Патиланско царство или Патиланци на Рамбух Силек е книжка, писана повече от 100 години. Мисля, че 1926 година излиза. И като сложих корицата на книжката, толкова много хора от моето поколение, от такива по-възрастни от мене, по-млади, казаха: да, разбира се, тази книжка я познаваме, тя ми е любимата книжка. И се надявам да ви зарадвам с едно от писмата. Първото, което е в тази книжка, тя е издадена 68 година. Излет. Драги ми Смехурко, зимата се мина, топло слънце грейна и изкача лудо моята дружина. На излет, на излет, горе в планината, че там са по-сладки смехът и играта. Баба Цуцулана, т.е. зов подхвана и рече за смяна: права дума думат моите юнаци, сред планински въздух, сред китни дъбрави и стройни букаци, човек подмладява. Затуй още утре, нали е неделя, излет ще направим. Подгответе всички пролетни премени. Утре заран рано елате при мене. Ядене ще вземем и път ще поемем къмто планината. Бабо, да си жива! Викнаха децата. А Дана добави: аз и едно въже ще сложа в турбата, да запирка някой от нас ако стори, да го теглим всички с въжето нагоре. На сутринта рано тръгнахме с песен. Отначало пътят бе равен и лесен. Лъхаше ни вятър, пееха ни птички и леко и бодро подскачахме всички. Поспряхме за малко, похапнахме сладко, поехме отново. Хайде, пателанци, с подновени сили да вървим нагоре. От тука начева вече стръмнината. Баба Цуцулана тихо проговори: дали ще ме слушат краката нагоре? Бабо, не плаши се, отвърне и Дана. Той въже защо е тука в турбата? Нали е за помощ? Ние да сме здрави? А Панчо добави: трябва сега още нещо да направим, та да не оставим насред пътя баба. От товара трябва да й се отнеме. Бабо, дай да нося двата козунака, седрите бадеми. А малката Мика и тя отишия. Пък аз ще ти нося жълтата кисия с дребните бомбони, дето разхладяват, когато си морна и те натежават. Баба се усмихна и кротко им рече: почакайте още и за тая помощ скоро време доще. Вървехме, вървехме и стръмна пътека отстрани поехме. Но скала висока пътя ни припречи. Баба Цуцулана се запря и рече: тука ще остана. Ота стръмна урва, който сила има, нека да се качи. Панчо се обади: ах, миличка бабо, умори се, значи. Давай, козунака, дружината гладна, от кога го чака? А Мика извика: бомбоните дай ни, от тях ще добием ни сили незнайни. Баба ни нахрани. Патилана, Дана, Гана, аз и Данчо възлязохме тош час горе на скалата. Оттам Дана хвърли въжето на баба.
Тя се върза здраво, с две ръце го хвана. Ето тук има картинка на бабата. Дръпнахме въжето и викнахме гръмко. Хайде, хайде, бабо, сетен напън, дай си и ще се изкачиш. Ала нито стъпка баба не прекрачи. Не мога, вика и не мърда. Настана тревога. Дръпнахме отново. Пак викнахме всички, хайде. Стреснахме в гората животни и птички, но баба не мърда. Пътиланчо Панчо тогас чудо стори. Зад баба той скочи и викна високо. Гущер, бабо! Лази из тревата, бягай на скалата! И за миг чак горе баба се намери. И към върха хукна като младо яре. С голяма мъка стигнахме я горе. Аз я заговорих. Право казваш, бабо, тука планината чуди си и прави. Млади подлудява, стари подмладява. Прихна да се смее цялата дружина. И в смях и закачки разходката мина. Ядохме, играхме, пяхме и се смяхме. И до късна вечер в града се прибрахме. Поздрав най-сърдечен, драги ми смехурко, твой приятел вечен, весел Пътиланчо. До следващия път. Надявам се тази приказка да ви е спомнила за детството или да ви е зарадвала.